Какво правиш, когато искаш да стигнеш от точка А до точка Б, обаче нямаш знанията? В този момент и тази област, това пространство е неизвестност. От теб зависи как се справяш с тази неизвестност. Ако започваш да се притесняваш, ако започваш да... Всъщност ти силно ще се притесниш. Въпросът е какво правиш с това притеснение, с тази емоция, с този страх от незнание. И имаш няколко варианта. Един вариант, толкова много се замислиш за тези... Това, че не знаеш, не можеш да видиш директната точка, директния път, директно от точка А до точка Б. Може да има А1, А2, А3, А1000 до точка Б. Още не можеш да ги видиш директно. И една част от хората ще бъдат изпълнени с притеснение, с страх. А друга част ще изпитат тези емоции и ще продължат да напредват стъпка по стъпка от А1, А2, А3, А5, А20, А1000 и ще стигнат точка Б. Точно тези хора от този тип, вторите, те ще постигнат своите цели. А тези първите, те имат вариант да се спрат, да се откажат и ако го направят, да, временно ще им се намали стреса. Няма да се чувстват глупави. Обаче, това, което подсъзнателно ще стане е, че със всеки един момент те ще започват да вярват по-малко и по-малко в себе си. И това, когато го приложиш години, когато го практикуваш този навик, всъщност това действие, това решение, то става навик. И в един момент ставаш все по-неуверен и по-неуверен. И проблема на това нещо също е, че рано или късно, особено когато даденото нещо е много важно за теб, ще имаш усещане, си пропуснал възможности, че не си направил нещо. И това неприятно усещане и безпокойство, че може да направиш нещо, но не си го направил. И смотания страх те е спрял. Точно за това чувствай си страха и действай. От точка А до точка Б. Няма значение колко малки точки има преди това. И както винаги е то като синусоида, както диаграмата на сърцето. Някоя много добър пробив правиш, след това малко връщаш назад, пак правиш пробив и важното е да поемаш следващата стъпка и една по една и да се наслаждаваш на процеса и да се наблюдаваш и да видиш колко много неща ще научиш за себе си и колко ще израснеш. И бъди благодарен за всяка една стъпка. Всяка една стъпчица, колкото и малка да е, много е важна. Да следващото стъпало, дава основата. И така виждаме хоризонта много по-добре. Преборете страха си и ще се видим на върха. Чао! Скоро! Бях Светлио.